Здравейте, аз съм Ива, вие сте с Неудобно. Този път на гости ми е един силен и млад мъж. И не се лъжете по скромната му визия. Всъщност, той е тигър в леглото. Макар и женен, световният ни шампион по самбо сподели пред нашата камера пикантни неща от сексуалния си живот. Гарантирам ви едно много небрежно и леко интервю с мен и Борис Величков. Изневерявал съм, дори ме и хванаха, за което съжалявах тогава доста дълго време, но пък... Здравей, Боби, много ми приятно, че си при мен и ми гостуваш. Как се чувстваш? И добре, малко притеснен. Защо? Еми, това ми е едно от първите. Не си много по интервютата. Да, така съм чувала аз. Да. Притеснен, ама какви неща си каза от срам, просто гледайте. Кажи ми, труден ли е пътят до титлата да станеш световен шампион? Изключително труден и много дълъг. Нужни са адски много години, за да може да се подготвиш така, че да успееш да го постигнеш. Колко време тренировки на седмица ти трябва, за да успееш да се подготвиш? Всеки ден по два пъти. Значи в най-добрия случай са 10 тренировки. Най-лоши са към 14. Всеки ден по два пъти? По колко часа е това на ден? Ми два часа. Ага. Два часа, като когато сме на лагери са по 3 тренировки, защото става още по-рано и има нещо като физзарядка. Е то време за други неща остават ли му? Какво не ти достигна до златния медал? Това е един много труден въпрос. Може би малко прегорях след полуфинала, защото победих много лесно от бившия световен шампион от Узбекистан. И вече се бях зарадвал на медала. Не, бях се зарадвал вече на медала. Малко се отпуснах. Не играх с тази жажда за победа, която играх в предишните срещи. Това е лошо. Да. Не трябва така. Колко пъти си губил и колко пъти си печелил в тези двубои? Като брой, имаш ли някаква да представа? Повече си печелил? Не, повече или съм повече печелил. Си определено повече съм печелил. Имал ли си някакви сериозни травми от някой бой? Да, преди 2 години даже бях на границата да се откажа вече от спорта, тъй като скъсах единия менискус. Точно беше петъка, последната тренировка преди състезанието утрешния ден. Възстанових след около година, когато реших, че ще се подготвя за следващите състезания. Скъсах другия менискус, но тогава беше по-тежко, защото и кръстните връзки ми се претакаха и ми трябваше много дълъг период за възстановяване. А някакви травми по лицето имал ли си? Аз познавам много твои колеги. Да. Даже съм взимала интервю на един. Той беше целият в шевове. Не, чак такива не, ама носа ми е щупан многократно, ухото на ми е щупено и да прави. Е ти как го каза, то направо дребна работа. А с тези свободните двубои от кога се занимаваш? Вече са може би 3-4 години. Те общо взето от толкова години навлезнаха в България. Преди това не бяха толкова популярни тук. Вие в самото имате много интересни така хватки. Аз днес гледах едни снимки там с краката, как се оплитате, то направо си става... Да, наистина, интересно, наистина и... Ти имаш ли някоя твоя хватка, с която да победиш? Имаш ли нещо твое? Имам, но тя не е в партер, тя си от стойка и малко наименованието е малко смешно. Казва се палачинка, тя е смесица между две техники. Едната е ревер крак, държиш противника за ревер и го хващаш за крака, а другата е катагурума. Това е нещо... Как държиш? За ръката го държиш или за крака? Или за ръката отстрани, тук, или за ревера. И го хващаш за крака долу, събаряш, а другата... Палачинкова му работа. А другата е... Катагурума се казва, защото аз говоря ти на японски поради проста причина, че първият ми спорт ми е джудо. Не, ми е много интересно. Няма проблем. Първият спорт ми е джудо и затова ти казвам нещата. Катагурума е една техника, която го качваш противника на врата си и го хвърляш. Това е нещо средно между двете. И тук по-българено от един много добър български спортист Иван Нетов. И той си я нарече неговата техника палачинка и много ми допадна. Кой е най-добрият във вашия спорт? Има ли такъв или... Някой, на който зависи за се възхищаваш, искаш да подражаваш? Има много състезатели в България от поколенията, нали, които са точно преди мен, които съм ги гледал и адски много са ми харесвали. Единият е Георги Георгиев, той стана и трети на Олимпиадата в Атина. Уникален състезател,
във всяко едно отношение, технически и физически. Другия е точно този Иван Нетов, който е многократен медалист по самбо. Световен шампион, европейски, много пъти. Бре, тези хватки, които прилагаш в боя, прилагаш ли ги в леглото? Те са много подходящи, между другото. Аз така, има... като ги гледах, си представих как едното е жена, едното е мъж. То е много подходящо. Да, има някои, които... Направо си се получава така едно сливане. Така е право. С извинение. Ти прилагаш ли ги в леглото? Не, по някой път, да. Според зависи как ме предразположи партньора. Ето с този опит май Боби ги предразполага предимно. Ти си агресивен в живота, докато се биеш, предполагам, нали? Все пак трябва да има някаква агресия в тебе. В леглото така ли си? Или там си по-нежен, по-любовилен? Интересна истина, аз изглеждам супер спокоен човек, ама в интересни са специално за леглото, като говорим, наистина съм по-агресивен. И там си агресивен. Да, харесва ми по-бруталния секс. Поредното доказателство, че външният вид лъже. А какво разбираш от брутален секс? Нежността остава малко на заден план. Наистина ли? Да. А имаш много миловидно излъчване. Така е. Те, между другото, защо всички твои колеги имат така едно миловидно излъчване на лицата, като същото време виж с какво се занимават? Спорта ни учи и агресията изкарваме в залата и затова като сме на улицата сме супер обикновени. Така, спокойно. Говорите много спокойно, миличко, аз съм забелязала. Но в същото време се биете. А по-добрият вариант? Боби, секса с презерватив или без презерватив? С категорично. Винаги? Само с съпругата ми без. Ти имаш съпруга? Да, женен съм на 19.9 миналата година, малко преди световното първенство. Да, миналата година беше много хубав интерес, наистина. Сключих брак, след това и световното. Взе сребърен медал. Да. Хубаво да знаем, че все още има мъже, които приемат брака за нещо хубаво. А ти на колко си години? На 29. По-младичък изглеждаш. Благодаря. Черпа аз. Значи ти с съпругата си експериментираш в леглото тези неща, за които си говорим в момента. Да, откакто съм с нея, да. А ти от колко време си с нея? 7 години. От 7 години? Да. Това е доста време. Доста, наистина. И все още ви е интересно? Да. И то много. Как поддържате огъня? Не знам. Не мога да ти отговоря на този въпрос. Бе, ти докато отсъстваш, все пак ходите много на лагери. Ми, тя, понеже спортистка, е свикнала с това. Знае, че победата изисква много усилия и се примирява. Нали, сега вече започва малко по малко да мрънка, но знае, че аз съм вече на края на кариерата си, още малко не става. Защо на края? До каква възраст трябва? Искам, не, възрастта не е... Няма някаква категория.